Здравейте, аз съм Славена Ватова и съм много щастлива, че подновяваме срещите си в Рецепти за живота. Освен за супер вкусна храна, предимно здравословна, разбира се, ще си говорим много на всякакви теми от ежедневието. Ще си говорим за приятелството, за семейството, за децата, за работата, за любовта. Ще спортуваме заедно, ще пътуваме заедно и всичко това в компанията на мои приятели, хора, на които се възхищавам, хора, които ме мотивират и които ще канят тук, за да споделят с мен и с вас това, което те са преживяли, това, което ги е докарало до успеха, който имат, нещо, което им е дало сила в конкретна ситуация. Още много ще си говорим и много ще преживяваме заедно, а сега започваме с нещо, разбира се, много познато, което са любимите здравословни рецепти. Днес ще ви направя един десерт, който вкъщи много често приготвям, когато имаме гости и когато искам да направя нещо хем вкусно, хем по-леко, така да се каже. Това е един шоколадов мус. И кое е най-специалното, интересното в него? Че вместо белтъци, тук ще използваме аквафаба. Ето този продукт. Аквафабата звучи много загадъчно, но всъщност това е вода от варива, буквално най-често от нахуд. Може да се здобием с нея след като си сварим нахуд. Най-честото обаче мързеливо достигане до аквафабата е просто като си отворим консерва с нахуд и разбием, както сега ще направя и аз. Има свойството да става гъста пяна, точно какъвто става и белтъка, когато се разбие. Затова е изключително чест заместител на яйцата в много рецепти. С аквафаба се прави майонеза, правят се целувки. Всъщност това беше първото, което аз направих, когато попаднах на интересна рецепта. А сега ще ви направя и този шоколадов мус, който е много любим вкъщи, както на мен, така на децата, така и на гости и приятели, които са го опитвали. Но няма повече да се хваля с него. Направете си го и вие вкъщи, за да пробвате. В случая за муса, който приготвим, има водата от две консерви или около 240-50 грама вода от нахуд. И е много важно аквафабата сега да бъде разбита, първоначално без нищо. В края ще добавя малко лимон. Преди да започна да разбивам аквафабата обаче, ще направя нещо друго. И това е да си разтопя шоколада, който ще ми е необходим за нашия шоколадов мус все пак, на водна баня. Аз много обичам пикантен натурален шоколад, така че си слагам този тук да се разтопява и когато вече е в по-течно състояние, ще добавя чили и малко растително мляко, което пак може да е по избор, дали ще е бадемово, соево, овесено или каквото там ви харесва. И докато това там се случва, почвам да си бръмча с миксера. И след като разбием добре водата от нахута, добавяме малко лайм или лимон. Защото колкото и да е, все пак има аромат на нахут, лайма помага това нещо да се отнеме и след това, като смесим с останалите съставки, той тотално изчезва, а от него остава само хубавата пухкава консистенция, която придава на муса. Готови сме с лайма, избиваме още малко. Сега, за да ви покажа колко наистина добре е разбита водата от нахуд, ще имам нужда от малко помощ. Някой от такива може да дойде, Тони, например. Тони ще дойде за малко без да ме гледаш така. Така, за да ви демонстрирам, че наистина, нали знаете как се пробва белтък, дали е достатъчно добре разбит? Тони, знаеш ли? Не, мисля, че ще разбера. Значи обикновено се обръща купата, за да видиш дали ще се задържи и ще падне. Сега ще те помоля да покажем, че наистина е достатъчно добре разбита водата от нахуд. Готова ли си? Да. Давай. Три. Така, проверено. Водата ни от нахуд е супер добре разбита и дава добра предпоставка да ни се получи супер муса. Към шоколада, който вече започва леко да се движи, ще добавя растителното мляко. Аз в случая използвам бадемово. И след малко ще сложа и чилито, което е абсолютно по избор. Просто става много по-интересно. Но ако на вас ви харесва, може да си сложите нещо съвсем различно. Може да си добавите, не знам, ванилия, може да си добавите някакви ядки. Всичко е въпрос на желание. Аз съм подготвила и малко кокосов чипс, между другото. И сега е момента да добавя малко чили. Няма да прекалявам.
И след като вече шоколада е до тази точка, го махам от котлона, защото трябва една идея да се охлади преди да го смеся с водата от наход. Така, вадим си шоколадчето. Ето, тук сега ще го оставя. Имам си купа с кокосова сметана, използвах около консерва и половина, към която добавям и кленов сироп. Може да използвате меласа, може да използвате мед и всичко каквото ви харесва. Аз слагам повече, за да стане по-сладичко. По-сладичко да стане. Разбърквам малко така и се хващам с миксера, за да стане хомогенно. Забравих да ви кажа от всички неща, че този десерт, освен че е супер вкусен и ефектен, е много бърз за правене. И какво се случва сега? Тук си имаме шоколадче. Взимам по-малко от разбитата вода от нахлуд и започвам да си бъркам. Важно е да добавяме по-малко, разбъркваме с шпатула от тук нататък само и правим движение под формата на осмица. Добавяме още. Повтаряме движенията. Става много красиво между другото. Нали, храним се на първо място с очите. Като бях малка, мама никога доста често се ядосваше в кухнята. Ако аз и брат ми, докато готвеше, прибягвахме, почвахме да взимаме от готовите палачинки или там каквото и да готви, някой минава, дърпа нещо и тя никога не успяваше в завършен вид да си сервира каквото там искаше да си сервира, защото ние много разваляхме нещата. И затова и аз не давам да бъркаме в чиниите предварително. Сега може да се подреди накрая в чашки, на който каквито му харесва. Аз случай ще използвам тези и директно ще си сипя, като идеята каква е. Сипвам малко от муса и отива в хладилника да стегне. И след това ще добавя кокосовата сметана, защото първо трябва да стегне муса, за да не натежи и да не потъне сметаната, която е разбита с кленов сироп горе. Сега, слагам малко кокосов чипс. Може да се ползват крокан, ядки, някакви карамелизирани или каквото ни харесва. Този е кокосов чипс кафе и според мен супер се връзва тук. И отива да се изстуди за малко, след което ще го завърша с кокосовата сметана и ще ви го покажа и ще го изям. Шоколадовия мус вече би трябвало да е стегнал, отивам да го извадя. И абсолютно да. Така, отгоре слагаме разбитата кокосова сметана с кленов сироп, след което окраста е абсолютно по избор. Аз не много харесвам горските плодове, които в случай обаче не съм си взела, така че ще сложа малко кора от портокал. Хубаво е да слагам в чашките, не извън тях. Може би е по-добре да си настържа тук и след това да я сложа там. Може би не е съвсем хубаво, защото все пак ще пада не както трябва. Но все пак ще я има. Добавям и пръчки канела. Малко листа от мента. И последното, което ще добавя, са малко какаови зърна. Като пак казвам, тук може да има капини, малини, френско грозде, някакъв друг плод, каквото ви харесва. След като сложите и кокосовата сметана, може да престои до вечерта, когато ще го сервирате на гости, приятели, семейство, на който иде. Добре, сготвихме си. Направихме си много вкусен десерт. Най-хубавото е, че даже не е задължително да тренираме след този десерт. Много вкусен, вземете си лъжичко. Много съм щастлива, че партньорството ни с Миле продължава не само защото аз ще готвя в уникалната им кухня, а защото ще продължим и традицията, която създадохме да раздаваме уникални подаръци. Този месец сме ви подготвили нещо страхотно, което ето тук някъде около мен, не знам къде ще го монтират колегите, трябва да прелети някъде тук около мен. Това е страхотната ни награда, за която може да участвате как, ще разберете в описанието под видеото.